Какво е управление на отпадъците? По определение, управлението на отпадъците или тяхното обезвреждане включва процесите и действията, необходими за управление на отпадъците от момента на тяхното възникване до тяхното крайно обезвреждане. Но нека се съсредоточим само върху частта – процеси за управление на отпадъците до тяхното крайно обезвреждане. Но как? Управлението на отпадъците е процесът на боравене с отпадъци и тяхното изхвърляне по безопасен и отговорен начин с цел опазване на околната среда и човешкото здраве. То се фокусира върху намаляване на отпадъците, повторна употреба на материали и рециклиране, когато е възможно. Примери за управление на отпадъците включват разделяне на рециклируеми материали като хартия, пластмаса и стъкло, компостиране на хранителни отпадъци и безопасно обезвреждане на опасни отпадъци като батерии и електроника. Съвременното управление на отпадъците също така включва производство на енергия от отпадъци и намаляване на количествата, които се изхвърлят на сметищата. Чрез прилагане на добри практики в управлението на отпадъците можем да съхраним ресурсите, да намалим замърсяването и да поддържаме нашите общности чисти. Малки действия, като рециклирането и ограничаването на използването на еднократни продукти, имат голямо значение за опазването на планетата.